И здравейте хора, аз съм ЯКБГ и днес, както виждате, ще направим една нова поредица, която е Survival поредичка. Така, ето стартирахме епизода и да видим. Пак ще го има в описанието, ако не забравя да го сложа. И в честа има добри неща все пак за Survival. Нека да вземем честа. И този епизод ще е специално да си развием къща и ще го спираме. Какво да се прави? Имаме пръчки. Така. Кажете ми дали искате да продължа с тази поредица. Така, прокопахме дървото. Тая сърва поредичка ще е докато не се развием и така. Ако искате естествено да продължа, дайте лайк или напишете коментар долу в коментарите. Както. Надявам се да не е много силен звука. Добре, нека да почнем да се строим къщичката. Благодарение на Ивайло Гейминг вече може да снимаме клип над 10 минути с Bandicam. И така. Мога да ги правя вече по-дълги клиповете. Както искате. Дългичка къщичка ще е. Но какво да се прави? Те survival епизодчета са така по-кратки, защото няма за какво. О, ябълка. Оф, така. Нека да направим къщата. Така ли? Да. Горе-долу толкова с височина. Така. Почти сме готови с нашата къщичка. Така, да видим докъде ще ни стигне дървото. Очаквайте Аймстоун Challenge съм ви подготвил. Най-вероятно ще е в PvP България, защото не искам другаде.
Invisible Tronic може да има и така. Ще измисля нещо. Да има там. Така. Май ще ми остане дърво и да завърти. Да. Така. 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 И ето е нашата къщичка. Така. Тук нека да осветлим малко. И да, хора. Това ще бъде от епизода. Надявам се, какво ви харесва. Ако така, пишете коментар дали искате да продължа с тази поредица. И аз бях Яке БГ и чао.